This is a Sandro Beats production. Всички някакви комици, всеки ден затрева броя техните жълтици, парици. Някои са мислят за много големи, даже се опитват да ми правят и проблеми. Но аз пак си пуша от моите цигарки зелени, очите вече са червени. Трябва да оправя в квартала реда, но първо да се отмириша, че нама размърда. Какво да направя, че всеки ден гърма? Почнахте да ми лазите по нервите, не мога ви търпа, като димка ще ви изпара. Искаш мостра, а бе балъко това да не ти е коза ностра. Беге, че римата ми много остра, на майка ти второто име е проста. Влизаш в шибания затвор, ти си на амфети, аз съм на Теленор и слушам Матадор. Масура голям като бор, ти пасеш от вашия обор. Часовника си штрака, чеченецата фака и да фърля на буклука, че си бах ти брака. Даже по-добре на линията, че през теб да мине влака. Чеченеца не спира да ви цака, силен като попа и моряка. Свивам и му пуша от спанака, мъничък си като мравка. Ще те хапна като кукумявка. Пушаш си цигарките, вече ми свърши стека. Кога ще ви върна аз парите, еми след 4-5 века. Чакай да запаля, чакай кръвното да го сваля, чакай по брадата аз да те погаля. Чеченец с твоите се сваля, много тя е арна. По дупето ще я жарна, римата ми много коварна, но на мен не ми дреме. На кура, обичам всяка рима да е штура, леко че ще лапнеш моята пура. Аз съм капитана с руля. Големи сте трепачи, в квартала намаляха смешните продавачи. На белите астрите са ездачи, полицайите са техните ебачи. Аре беги влачи, качи се на кораба да се запознаеш с моя екипаж. Но първо ни почерпи с малко грамаж, иначе целия ще стане наш. Айде марш, айде марш. Марш. Не се бавай с чеченеца. Чеченеца.